утро от Антигуа, Гватемала. Вчера пристигнахме след 30 часов път в това райско кътче, в което изригват и вулкани, което можете да го видите точно тук зад мен. Ако искате да ни изпускате видеа от това околосветско пътешествие, което започва точно днес, можете да се запишете ето тук на нашия канал. Натиснете и камбанката долу в този ъгъл, за да ни изпускате нотификации, когато качваме нови видеа. Останете с нас в това видео, за да видите как пътувахме и как летяхме 3 пъти, всичките престои в Мексико Сити, в Амстердам и изобщо пътят от летището до това красиво градче Антигуа. Останете с нас. Ще се радвам да харесате това видео и до скоро! Здравейте! Здравейте от гарата в Виена. В момента пътуваме към летището. Това е стъпка 1 от много стъпки за пътуване от Виена до Гватемала, докъдето сме тръгнали. Ще пътуваме някъде около 30 часа. Ще имаме 3 полета, 1 влак, предполагам, 1 автобусче. Няма представа, ще пътуваме много часове. И ще ви вземем навсякъде с нас, за да ви покажем как в момента се излиза от Европа и какви неща могат да ви очакват на различните граници. Отиваме да си предаваме багажите. Отваря 2 часа преди полета за предаване на багажите. Въпреки че букнахме през Аеромексико, до Амстердам ще летим с тяхната авиокомпания, холандската авиокомпания KLM. Така, надявам се да няма проблеми с предаването на багажа. Ще почакаме. В Амстердам имаме престой някъде около 3 часа, където продължаваме към Мексико Сити за 12 часа. Добро утро от Мексико Сити. Преди малко пристигнахме от Амстердам, втория изключително дълъг полет от 11 часа и не знам колко минути. Мина доста успешно. Успяхме да поспим, макар и на пресеколки. Имаше едно малко детенце, имаше едно бебе и едно куче. И всичките се държаха много прилично и всички успяхме да спим в този самолет. За първ път летяхме с Аеромексико. Аз ще ви покажа в това видео каква беше храната и как изглеждаше самолета. Накратко, не е най-хубавата авиокомпания, с която сме летяли, но не е и най-лошата. Храната беше окей, обслужването също беше окей, но не е най-доброто. Човек веднага забелязва, че пътува с авиокомпания, която е мексиканска, в която работят главно хора с малко по-южняшки менталитет. Караха всичко през просото и много не се интересуваха дали имаш всичко, не ти даха кой знае каква информация. Това, което ми направи впечатление, че говорят изцяло почти на испански. И това го забелязваме на самото летище в Мексико Сити, че от тук натам предполагам, че ще имаме проблеми с испански или по-скоро с незнаенето на испански. Хората се очудват за това, че не знаеш езика. Започваш да им говориш на английски, те ти отговарят на испански. Но да, това е. За това сме се записали на испански курс, поне да можем да им отговаряме някакви елементарни неща. Летището ние кацахме много рано сутринта, някъде към 3 часа и нещо в Мексико Сити. В Европа е 7-8 часа напред. В момента вече сме загубили изцяло чувството за време. Но да, тук имам още няколко часа престой до последния и трети самолет отново с Аеромексико, който ще бъде до Гватемала Сити. Ще летим с малко самолетче, някъде около час и половина-2.
И от Гватемала Сити ще дойдат да ни вземат с малко автобусче от мястото, където сме отседнали за първата седмица. Нямаме търпение, доста сме уморени. Нямам търпение за топъл душ, честно да бъда. Нямам търпение да седнем на спокойствие и да се насладим на малко слънце. Летището на Мексико, ако някой пита как е, ще ви покажа също в това видео. Не кой знае какво, през нощта не всичко беше отворено. Цените са доста високи, дори цените са по-високи от тези в Амстердам. Летището на Амстердам ме изненади изключително позитивно, аз вече съм била там през 2018 година, но много бързо такова сравнение с Виенското летище се усеща как това е много голямо международно летище, защото имаше много модерно съоръжение, много хубави места, където можеш да седнеш, да поработиш, да си починеш, да си полегнеш. Макар че сме само транзит в Мексико Сити и продължаваме да летим към Гватемала, трябваше да минем пред Immigration Office, което означава, че попълнихме ни такива бланки с информация какво ще правим в Мексико, колко време ще оставаме. Преминахме ни такъв лек разпит, но му обяснихме, че ще пътуваме към Гватемала и той ни препрати към транзитната част на летището. Въпреки всичко трябваше да направим тази контролна проверка с граничния полицай. Веднага след това намерихме бюро, където успяхме да сменим евро с американски долари, тъй като решихме, че е добре да имаме американски долари с нас за следващите месеци, макар че сме в Централна Америка и всяка една държава си има различни валути. Е добре да имаш долари със себе си, за зора зман, ако нещо трябва да платиш някакъв транспорт, за да можеш на място да платиш долари. Те никога не ги отказват. Курсът беше окей, много по-добър от курса в Австрия, който щяхме да получим. И така е това, което иска да ви кажа. В Мексико не ни питаха за абсолютно никакви сертификати, тестове, имунизационни паспорти или каквото е да било. Ще ви разкажа как е било в Гватемала само след няколко часа.